Добър ден на всички. Ваше Преосвещенство, господа кметове, господа депутати, скъпи граждани. Никой няма право и не трябва да забравяме зверствата на комунизма. Защото иначе ще позволим те да се повторят. Комунизма воюваше срещу интелигенцията, християнството, вярата, морала и това е резултат. Лагери, жертви, нечестна смърт. Без съд, без присъда. Това е резултат. Има ли справедливост? До някъде имаше, но за повечето няма. Нямаше осъдени издеватели, нямаше присъди. Хора от държавна сигурност са къде ли не в българската държава и в момента. Даже един е и президент. Това не може да продължава по този начин. Нека да изчистиме България и да покажем нов път и нов морал. Този път още не е поет. От нас зависи да го поемем. Път без държавна сигурност. Път без комунизъм. Път основан на вярата и на християнството. Защото и правилно каза негово Преосвещенство. Човек, който има вяра, човек, който е убеден християнин, не може да бъде част от такова нещо. Време е да променим окончателно България. 20 години водиме тази битка всеки ден за промяна. 20 години. Истината е, че още не сме окончателно спечелили. И ако отслабнат нашите усилия, и ако не продължиме да я водим, няма да спечелим окончателно. Затова само от нас зависи. Да поставим България наистина на нов път. Европейския съюз и НАТО не стигат. Новият път означава държавна сигурност да не бъде, хората от държавна сигурност да не бъдат на ключови позиции. Тези хора не могат да ни водят. Те не могат да водят България повече. Само от нас зависи този въпрос окончателно да бъде решен. Подклон пред паметта на всички жертви на комунизма.